Тук ли сме? Я издигайте се, ако си кефите. За втора път, познайте от 3 пъти с коя песен ще почнем сега. Какво? Скаче! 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 Смъртоносна комбинация! Каже, пускай бита! Кой там? Секта и мера. Шо се ключи всички лера? Искаш олдскул, натина под камерата ера. Се средам. Тук не помага, всички бягат. Запада нападат, ебаваш се. И лицето ти посреща чама. В православната църква, на който както му зърва. Я бумба. Бегере му скаче, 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 скаче. Смъртоносна комбинация. Скаче, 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 скаче. Смъртоносна комбинация. Скаче, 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 скаче. Смъртоносна комбинация. Правят на сцена. Положение, че и това е малък терен. Пълни безмислици, тръжници, вие майсте на вена. Вашата територия с лекота ще бъде покорена. Има шани по корема за книжарите мечена, така че по-нове си пари сандалите и да те нема. Едва ли ти ще ми направиш вандалите, погледни секундницата. Само спомяри си. На вас повалите ви се разложават като мангалите и са по-довърчени политиците, костюмарите. Ние сме алхимистите с социалните, те се предназначени за да почиват пожарите. Що не се самозапали, тръпите чепен металите, врита рапът, че бани си стига. Оставаме раповете ни на везната. Значи си дига на горе вашия друго от земята. Скаче, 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 скаче. Смъртоносна комбинация. Скаче, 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 скаче. Смъртоносна комбинация. Извикайте вместо на юници. Смъртоносна комбинация. Думите, будеме горите, взимаме шумите гласи. Насичаме шумите гласи. Чудо през да опаси. Като влечугите към проведите, защото не сте опаси. Тук сме готини хора, се препръскаме по праски. Скаче, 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 скаче,